Добро утро на всички! Стига си викал! Добро утро на всички! Добре дошли на Петец с Зарко. Днес ще оставяме непознати да ни изберат храната. По-точно ще оставям служителите на ресторантите за бързо хранене да ми изберат храната. Тази идея ми дойде от миналата година по това време видеото, което направих. Това е едно от най-гледаните ми видеа. Изключително много ви благодаря за подкрепата. И просто исках да го направя отново. Също така отдавна не съм правил Q&A, а в това видео също направих и Q&A. Така че да, днес ще ядем храна и ще отговаряме на въпроси. Чакам ви в колата. А, ма ви всичките ли сте тука? Добре, окей. Добре, защо не сте сували колана, бе, хора? След като всички сме тук, нали, тук сме? Добре, окей. Не знам по-хубава закуска, понеже току-що свърших... Давай. Понеже току-що свърших тренировка, не знам по... Няма проблем. Не знам по-хубава закуска от Макдоналдс, нали? Да се върнем в дебелите ми години на бухтичка и буренце едновременно. О, ес. Бариери... Майка ми. Бариерите не работят. Здравей! Правя видео за YouTube. Няма да вкарвам спокойно. Искам просто да те помоля да ми избереш каквото и да е. Ти ми избираш по дея, ма не ми казвай. Моля, платя с карта. Добре. Как мисля? Ей, ти знаеш? Къде бе? Мой, не помня, извинявай. Пък аз маската някак да познам. Ясва ли това? Е, помня да бе! Ей, шаут-аут на Митко. Трябва ли нещо друго ми дадеш? А, окей. Добре. Чао, лек ден! Yes! И миналата година, като дойдох, имаше едно момче, оф, как скажеше? Ааа, забравих. Теодор, Тео май беше. Тео помната. Добре, окей. Интересно ме, какво ще ми е поръчвал това момче? Митко, какво ми поръча? Не ми кажа челюти, моля те. Благодаря! Ома. Чао, лек ден! Окей. Взехме патката. Трябва да изберем от куките. Добре, няма да изберем от куките. Чакайте първо да видим какво имаме. Окей, имаме кола. Едва ли е зеро. Имаме... Не! Митко Макфлори. Йес! Окей. Време так, много добре. 9 от 10. Всъщност 10 от 10. Има картофки. Вече съм щастлив. Добре, имаме Great Tastes of America. Какво е това? Добре, Митко, 10 от 10, брат. 400 калории за това. Пред мене бяга човек, то това е направо грях да го ям пред... Майко... Добре, за радост ни пише, т.е. без калории. И макварото просто не ми се гледа колко захар има. А, окей, на него нищо не пише. Окей, най ще ми само 400 калории. Супер! Майко. Майко ми е. Добре, първия въпрос. Какво започна да те мотивира да тренираш и какво е нещо, което сега те мотивира? Ще да дали съм отапан. Първото нещо беше това, че бях дебел. Бях доста пълничък. Баща ми ме потикваше да тренирам. Той не ми казваше, че съм дебил, просто ми казваше, че всеки един човек е хубаво да тренира. Първо се научих да плувам. Да, от Бургас съм и не можех да плувам, знам. Това беше много тъжно. Ох, май има нещо люто в това. После започнах да тренирам Muay Thai доста време и от Muay Thai отслабнах доста. Затова исках да изглежда малко по-добре, не като скарида. Отидах в кварталната зала и там се запознах с един от най-добрите ми приятели. Неделин, набора, ако гледаш. Задължително ли е взимането на протеин? Нещо, че работя с MyProtein, даже и те го казват, никога не е задължително да взимаш добавка. Добавката е за добавяне към определения ваш режим на хранене или начин на живот. Майко ми е всичко сах.
Ще направиш ли маски? Исках да направя и то да са безплатни, т.е. на всеки един човек да може да изпратя като се поръча, но не се получиха нещата, така че не. Yes. Хора, искам да изям всичко, обаче едва ли ще го изям. Хубаво, че ме че идея, ма не мога да ям толкова, но майко ме, това не казвам. Сега ще ви покажа един трек. Топвате си в сладоледа и получавате това божествено нещо. Солено и сладко, с шоколад и ванилия, а отвънка е хрупкаво. Добре, следващия въпрос. Действен ли си? Вау, вече отидахме на тежките въпроси. Не. Да, пазя се събрак. Спал ли си с беги ютубърки и ако да, с коя? Студент ли си в момента и с какво искаш да се занимаваш за бъдеще? Супер позитивен си. Не, не съм студент. Бях. Отидах точно 5 пъти на лекция и осъзнах, че това не е нещо за мен. Но това не означава, че вие не трябва да учите. Напротив, ако ви се учи, учете. Просто аз осъзнах, че не е нещо за мен. С какво искам да се занимавам? С YouTube. Това на мен беше мечтата още от както открих YouTube. Благодарение на вас ми потръгнаха нещата и нямам план да спирам скоро. Също така много от вас поръчват от моята модна линия, за което съм изключително благодарен. Ми така, че искаш да ме направиш дебел ли? Ела тя ме разколя малко навънка. Ще оставим всичката храна тук, защото нека мираш и на хубаво така на Макдоналдс колата. Ето го моста, аз не знам вече са види тук. Уп. Надявам се да ви е харесало разходката на морето. Само че батко ви трябва да изяде Макдоналдс. Имам малко работа да свърша. И ще се видим на обяд, където ще отидем до KFC да питаме какво да ям. Здравей! Записвам YouTube видео. Няма да снимам спокойно. Просто оставям служителите на определеното заведение да ме изберат какво да ям. Така че оставям те ти да решиш. Не ми казвай, не искам да знам. Трябва да е изненада. Да. Ще моля платя с карта. Каквото кажеш, за пиене, някакви добавки. Това е като Коледа, дето трябва да... Не знаеш какво ще получиш като подарък. Кой ми звъни сега? Ами, записвам видео в момента, така че кажи здрасти. Да ти предложа дали ти се разхожда в четвърта до Варна. Ми, мое не обещавам, по принцип имам много, много работа. Не обещавам. Айде, чао. Айде. Митко, между другото, е един от първите хора, които се абонира за моя канал. Така че шаут-аут на Митко. Запознахме се в залата около. Мисля, че всичките ми най-близки приятели съм запознал в залата. Много ти благодаря. Чао, лек ден. Не знам какво ще ям. Толкова много калории има тук. Майко. Тук. Макфорето, дето се разля. Тук колата. Това е мечтата на дебелия Зарко. Добре. Ето го. KFC бокс меню. Нека видим какво има вътре. Оу, майко мила. Окей, на първо място имаме от всичко. Имаме картофи, имаме някакъв бургер, не знам какъв е. Имаме пиле, имаме и царевичка. Не съм толкова очуден, че имаме толкова много пиле, защото все пак това е KFC. Благодаря на жената, че беше толкова любезна да избере вместо мен. Надявам се да не съм ми преценил. Окей, нека видим. Окей, с барбекю сос е. Има кисели краставички. Окей, първия въпрос от Иво. Нови дизайни скоро ще има ли? Да. Даже аз съм в момента с един от новите. Не знам обаче кога да ги пусна. От Радо Георгиев. Какво обичаш да правиш през свободното си време? Бе ли си запознал с фен? Обичам да правя нищо. Обичам просто да стоя в леглото цял ден и да гледам YouTube. Е да игра на PlayStation. И би ли се запознал с фен? Аз нон-стоп се запознавам
вижте, аз съм много известен. Не, не искам да звучи по този начин. Просто на всеки един, който поръча от моя мърч, се обаждам и се запознавам с тях. Наскоро се обадих на едно семейство от Карлово. Специални поздрави на вас. Запознах се с всички. Това беше едно от най-милите неща, които ми беше ми се случило. Чайте, ще се задавя. Именно това, че моите видеа се гледат не само от, нали, от тинейджера ми, се гледат и от възрастни хора, нали? По никакъв начин искам да обидя някого, ми искам да кажа, че не само тинейджери ме гледат. Именно това много ми харесва и отделно си поръчват от нещата ми. Тоест, нарочно моя бранд, моята модна линия не е свързана с мен. Аз искам това да, нямам нищо общо с нея, нали, просто аз да съм човека, който е създавал дизайните само и, нали, всичко изработка и така нататък, но не искам хората да асоциират Unleash the Dragon или Освободи дракона с мен, по никакъв начин. Искам да е... Наистина имам... Уф... Да. Имам много големи планове. Ще видим дали ще ги осъществя обаче. Скоро ще правиш ли стримове в YouTube? Последния път, като правих стрим, беше много яко. На мен лично много ми хареса, но качеството беше много зле. Занимавах се с стрима 13 часа. И... Не знам... Но за тези от вас, които искат да гледат моите стримове и как играем игри заедно и така нататък, трябва да натиснете камбанката, за да получавате известие кога съм на живо. И не ви го казвам, нали, о, абонирайте се. Ако искате, се абонирайте. Ако искате, пуснете камбанката. Просто за тези от вас, които искат да прекарат повече време с мен, това е начинът. Е, да, кога последно прави се... Как може да ме питате такива въпроси? А? Как може? Аз се пазя за брака. Шегувам се. Окей, добре. Простявам ти. Виктор Николов, мисля, че... Как се чувстваш след като рискува всичко, успя с бранда? Не мисля, че успява бранда. Още съм доста в началото. Аз дори още не пускам реклами, както други хора правят. Чувствам се убеден за пореден път, че когато вярваш в... твоите способности да създадеш или да направиш нещо, стига да не се отказваш, всичко ще се осъществи. Така се чувствам. Убеден съм. Максим, от 1 до 10, колко обичаш аудиторията си? Хора, вие сте безценни. Вие сте буквално всичко, което аз съм искал. Искал съм да създам една от най, ако не и най-добрата аудитория. Това мисля, че го постигнахме. Исках да създам нещо, което, нали, освен че ми беше мечта да бъда ютубър и да се занимавам с това, мечта ми беше да имам собствена модна линия. Дори като бях при гала, го казах това. Както примерно от малък започнах да тренирам, от тогава също се интересувам от мода. И именно вие ми помогнахте да осъществя тези мои мечти. Така че не мога да ви оценя от 1 до 10, защото 10 е прекалено малко. И означавате много за мен. И винаги се радвам, като срещна някой от вас, който гледа видеята и като ви се обаждам. И именно всеки път, като ви срещна на живо или всеки път, като разговарям с вас, аз отделям на всеки един човек внимание, защото ми е интересно на кой иска да прекара време с мен. На първо място, защо започнах YouTube? Започнах YouTube, защото бях самотен. Аз нямах приятели. Аз не знаех какво правя живота ми. Буквално по цял ден стоях. Играх на PlayStation и тренирах. Това беше. Толкова бях самотен, че започнах да правя YouTube видеа. Именно за да мога аз да прекарам време с някого. О, вау, това е много тъжно. Аз се разплача. Ма, не, имам оправдание. Това е от лютивото, окей? Не плача. Да, накратко не мога да ви дам оценка, защото сте безценни. Окей, трябва ми картова се успокоя. Коя ти е любимата вредна храна и кое предпочиташ? Сладко или солено? In and out. Но като бях в Америка, майко, толкова много ядях. Това ми е любимото. На второ място Burger King и после Дюнери. И сладко. В смисъл, не знам дали виждате, но имам два... Не само, че ме спонсорират, нали, май протеин, но наистина му обожавам нещата. Това са протеинови браунита с бял шоколад. Това ме спасява вечер. Има ли BG хора, които ти харесват и искаш да се запознаеш с тях? Да. Зарадо с един от тях се запознах и това е Димчо. Много е странна историята как запознах с Димчо, защото в YouTube имаме
секция, в която ви показва кой се е абонирал, и секцията е примерно по абонати, кой с най-много абонати се е абонирал за теб. И са подредени така по нисходящ ред. И Димчо беше на първо място. И аз бях, не, това е някакъв фейк. Отворих му профила и разбрах, че е истинския му YouTube канал. После му писах в YouTube и той ми отговори. И беше супер якото да видиш как един от твоите любими хора се държи земно, т.е. той не е надут. След време имаше участие в Maya Beach и беше така любезен не само да се снимаме, ами да отдели време и да дойде на нашата маса да си поговорим. Димчо, ако гледаш това, наистина означаваше много за мен. Също така искам да се запозная с Криско. Кой е друг? Дани Илиев. Един от най-добрите муай тайци в България. Не е най-добре. Оставете, нали, че е супер боец. Нали, това е 100% всички го знаем. Номер едно нещо е излъчването на този човек. Супер позитивния, препознавам се в много аспекти в него. Това са хората, които искам да запозная. Коя кола искаш да си купиш най-много? Майко. Хора, не знаете последните две седмици колко много видеа, не, колко много ревюта на определената кола съм гледал. Изгледал съм, мисля, че над 40 или 50 видеа. Да, имам проблем. Искам ми се някой ден да мога да покарам по нея колата. Надявам се един ден да имам. Но, ей, ще видим. Също така, Audi A7, S7, RS7. Няма значение за мен. Изключително много ми харесва тази кола. Има нещо в нея, което ми... Просто ми говори, разбирате ли? Много ми харесва. И Audi R8. Да. И някой от вас, ако има познат или вие притежавате тази кола и сте окей аз да я покарам, може да снимаме даже видео, моля ви, пишете ми в Instagram, ще съм ви изключително благодарен. Какво те възбужда в едно момиче? Ами, първото, което е, аз не спадам по момичета, аз спадам по жени. Второто, което е, аз съм от този тип хора, които усещат енергията на другия човек. И ако не усещам позитивно в теб, дори няма да стигнем до именно тази част, до възбудата. Но елементарните неща, като хигиена, начин на държание на жена, това е. Защо реши да направиш английски YouTube канал? Продължавай се напред. Благодаря ти. Моя YouTube канал в началото беше на английски език. За жалост не проваряха работите. Винаги съм искал да говоря на английски език. И бих казал, че го знам. Именно затова направих този YouTube канал. Доста скоро ще стигнем 1000 абонати там, така че тези от вас, които искат, можете да се абонирате. Ще има долу линк към втория ми канал. И това бяха всички въпроси. Опитах се да отговоря на всеки един от вас. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако ви е харесало, харесайте видеото. Ако искате, абонирайте се. Ще съм изключително благодарен. И да, на следващия петък. Peace.